Всеки срещащ си заслужава. Синия ъгъл аплодисменти за Сергей Харцунян, аплодисменти за червения ъгъл Александър Георгиев, категория 80 килограма. Разбира се, главен съдия Росен. Още еднъж аплодисменти. Лявата е свободна, Сашо! Лявата Аре си ми го, Сашо! Алекс, вади го там и го сваля, бе! Давай сега, давай! Спокойно работи, Сашо! Давай сега, давай! Давай, долу! Долу и горе! Браво, не бързай, само не изкарай го и десния крак, Саши, изкарай го и десния крак. Изкарай брадата, долу и служи. Карай, отсни го. Диши спокойно, диши. Натискай главата, бе. Дай главата, бе. Сашо, натискай главата, ай сега дай с другата. Аре го пърти са, бе. Аре, бой се! Бой! Нямаш контрол! Дай ръката, че го заключиш на ръката, така, дай! Няма да го заключиш така! Вкарай лаката зад главата, вкарай лаката до главата, бе! Удари, дай главата, удари, бе! Алекс, удари с дясната главата, бе! Център го заведе, център, дай! Алекс, дай, бе! Алекс, удари, бе! Сашо! Аре, дай са, прави! Наистина страхотен бой. Още веднъж аплодисменти. Александър Георгиев и разбира се Сергей Харцунян. Победител в червения ъгъл Александър Георгиев. Аплодисменти.